Годината е 1956. 12 години след 9-септемврийския преврат, прахта, вдигната от насилственото установяване на комунистическата диктатура, изглежда е почнала да се сляга. Преди 3 години партията Държава е освободила оцелелите си политически противници от последния и най-голям концлагер – трудово-възпитателно общежитие Белене, обявявайки, че са готови да се влеят в новото общество. В сивото социалистическо ежедневие едно ново поколение търси пътя си. Някои от тези младежи носят модерните за времето си тесни дрехи, обемисти палта и авангардни прически и обикалят ресторантите, за да чуят изпълнение на някое западно парче. Да си млад в края на краищата не е престъпление. Но в края на октомври в Будапеща, Унгария, връстниците им вдигат огромен протест. Той бързо прераства в всенародно въстание срещу комунистическото управление на страната. На 4 ноември съветските танкове влизат в Унгария и потапят този опит за свобода в кръв. На следващия ден в България милицията чука на вратите на наскоро освободените лагеристи. Макар да няма никакви изгледи за унгарски сценарии у нас, трудово-възпитателно общежитие Белене е открито отново по спешност. Властта сега нарича репресираните контрреволюционери и превантивно въдворява стотици от тях в лагера през ноември 56-та. Година по-късно, в началото на 1958, милицията започва да събира от улици и танцови забави нищо не подозиращи младежи, облечени по западна мода, с обвинения в хулиганство. Те са на път да преминат през най-жестокото превъплъщение на българските концлагери. Вие не сте нищо. Вие не сте хора. Бях един труп, който всеки момент можеше да издъхне. Единственото нещо, което ни чака, е само смъртта. Лагера смилаше хората. Слушате Островът, съвместна поредица на Градски детектив и Фондация Софийска платформа, в която разказваме историята на концлагера Белене с гласовете на преживелите я. Аз съм Яна Пункина. А аз Ана Благова. Ако не сте слушали предните 2 епизода, препоръчваме да започнете с тях. Днес стигаме до вторият период на Белене, повторното му отваряне през 1956 година и зловещото му превъплъщение в концлагера Крайловеч, така нареченият Слънчев бряг. Това е 3-ти епизод – Слънчев бряг. Втория период се характеризира с това, че спешно заради унгарската революция са въдворени хора, които са авторитетни опозиционери, бивши, които могат да оглавят протести срещу режима, т.е. унгарски събития, както са наричали тогава. Изследователят Борислав Скочев, автор на книгата «Концлагерът Белене. Островът, който уби свободния човек». Това е период от 56 до 59, в който режимът започва да прикрива политическата репресия. Тя вече не е демонстративна, както в предишните години. На хората са приписвани криминални обвинения. Често пъти те са измислени. Обвинения в неморален живот, в контрабанда, в спекула и подобни неща. Изминали са само 3 години, откак смъртта на Сталин предизвиква закриването на концлагерите, но много неща са се променили. На власт е дошъл третият и последен комунистически диктатор на България – Тодор Живков, а с него и приближеният му милиционер Мирчо Спасов. Едно от имената, които ще станат синоними на лагерния терор. Смазването на унгарското въстание дава карт-бланш за втвърдяване на репресиите. Мярката въдворяване в ТВО, само с нечия заповед, е върната обратно в закона. След като прибира бившите лагеристи просто профилактично, властта започва борба с западното влияние и най-младите хора. С цел да се засили борбата против някои зачестили хулигански прояви, Политбюро счита за целесъобразно другаря Георги Цанков да организира въдворяването на принудителен физически труд на отявлени и вредни за обществения ред хулигани, крадци,
рецидивисти и други разложени елементи. Една голяма акция в началото на 1958 година изпраща около 1800 души в лагера, които са предимно младежи, тъй като в живота навлиза едно ново, младо поколение, което все още не е приучено на страх, което харесва западния стил на живот, западната мода, западната музика. Арестуваните в тази акция, хулиганска акция, са изпратени в концлагеря в началото на 1958 година. Носите конска опашка, харесвате джаз или рок-н-рол, намирате се на грешното място по грешното време, вие сте за Белене. Полицията буквално прибира хора от улицата, както са излезли да се забавляват. Арестувани са хора на изкуството, студенти, ученици и въобще всеки, който изглежда малко по-различно. Някои са говорили срещу режима, други просто са имали мал шанса да си купят от модерните тогава пълта дъфелкот, продавани в ЦУМ. Може да ги видите на едни от малкото оцелели снимки, свързани с концлагера Белене, които са именно от тази акция. Ще ги намерите в нашите онлайн канали. Наричат задържаните хулигани, защото властта иска да внуши, че това са криминални престъпници. В действителност това са просто младежи, включително юноши, пратени в Белене без съд и присъда. На 4 февруари 1958 година стовариха от влаковете първата група хулигани и хулиганки. 10 милиционери от обекта си отсякаха по една сопа и начело с червения капитан заминаха да получат новите лагеристи. Хората бяха мокри и вода се стичаше от тях. А имаше и много окървавени ръце, а на много ръчните часовници бяха почупени. Други бяха по чорапи, а половината бяха без багаж. Вееше леден източен вятър и замразяваше измокрените им дрехи. Започнаха обиск, който беше съвсем излишен, но нали и да мръзнат отвън, да знаят кога са били хулигани. Живите гласове от този период на лагера са рядкост. Затова в този епизод ще разчитаме основно на спомени, прочетени от актьори. Включваме горния откъс на Иван Пантелеев, защото е един от малкото мемуари, за които се твърди, че са на надзиратели в лагера. А ето какво разказва през 90-те лагеристът Георги Минг, който е арестуван на 17 години. Същинският ад започва от стъпването ни на остров Белене. Някои разправяха, че са били 15 км. Не знам колко път беше, но ще го помня цял живот. В редици по 10 човека бяхме псувани, ругани и бити със сопи през целия този път. Помня само, че падахме и ставахме под ударите. Мокрехме лицата си в локвите и пак се изправяхме, за да паднем отново. Бяхме много, много. Всякакви. Най-малкият, Муто, беше 13-14 годишен. Изтощителният труд, на който са подложени младежите и оскъдните хранителни дажби, не се различават по вид от периода 1949-1953 година. Но надзирателите, а и условията в лагера сега са по-жестоки. Нормите за труд са завишени с 30%. На проявилите неподчинение и по 2-3 пъти. Така на жени понякога се налага да изкопават по 3, а на мъже по 10 до 15 кубични метра пръст на ден за построяването на дига около обекта. Гладът и болестите са ежедневие. Най-младият лагерист е на 12, а най-младата лагеристка на 14 години. Останал ми един спомен. Капитан Гогов ни чете присъди за още една година. В същото време, с пушка в ръка, стреля по прелитащи птички и се залива от смях, когато западналата птичка се води борба. За нас, лагеристите, това бе месо, храна. Ако се намирате на така наречения втори обект на острова, единствената оцеляла част от лагера, застанете на пътя между двата реда дълги масивни постройки и погледнете на югоизток. Там се намират оборите, в които са настанявани хулиганите, включително и жените. Може да видите виртуална реконструкция на помещенията на сайта belene.camp. Но днешните сгради не са съществували,
Ако влезете в първата вдясно, където сега се намират експозициите, ще видите на пода изписана годината 1959. Тази сграда е построена именно с принудителния труд на лагеристите от този период. По ирония на съдбата, те никога няма да живеят в нея. Между 1957 и 1959 година отново настъпва обрат. Организацията на Обединените нации приема Международната конвенция срещу принудителния труд, насочена именно към лагерите в източния блок. В разговор с чуждестранни журналисти, вторият по ранг в държавата, Антон Югов, е запитан дали у нас има концлагери и отрича. Вероятно това е причината в началото на 1959 година България да поеме курс към повторно затваряне на лагера Белене. Каторжниците от втория период са освободени на няколко големи вълни, така внезапно, както смъртта на Сталин спаси героите ни от предния епизод. Мярката въдворяване в трудово-възпитателно общежитие е зачеркната и вече никога няма да се завърне в българските закони. И с това тази срамна страница в българската история би трябвало окончателно да бъде затворена. Стенограма от заседание на Политбюро от 1962 година, разследващо зверствата в концлагера край Ловеч. Чуваме я тук с съкращения. През 1959 година ние разгледахме обстановката в страната и дойдохме до заключението, че не ще можем да държим лагера в Белене. Говорихме с другаря Живков. Няма ли да е разумно да закрият този лагер? Ако има хора, които са непоправими, да се изпратят в затворите. Белене остана за усложнено време. Ставаше въпрос за една група 5-600 души. Какво да се прави с тях? Дали да ги пуснем и да започнем да ги гоним наново, или да ги изолираме някъде? Така решихме да открием една кариера в Ловеч, където да приберем тези хора и да ги превъзпитаваме чрез тежък физически труд. Решение на Политбюро за това няма. Спомен на ГВ, въдворен в Белене, пожелал да остане анонимен. Една сутрин всички лагеристи отказахме да ядем храната, ако това можеше да се нарече храна, в протест пред неизвестността. Тогава се случиха ужасни неща. Всички бяхме по-отделно бити и поливани с вода пред портала на лагера. Последваха дни на неописуем терор. Не помня вече колко време продължи това, но в една ранна утрин през същата 1959 година в покрити камиони ни натовариха и ни закараха в Ловеч. Със слизането от камионите започна побой с тояги. Всички бяхме ужасени. След като си оставихме багажа, като стадо овце ни поведоха към силозната кариера и постоянно ни биеха. От случилото се след това, днес няма почти никакви живи свидетели и почти никакви документи. Това е така, защото той е напълно извън закона. В разрез със собствените си разпоредби, мълчаливо, Политбюро отказва да се лиши от добре смазаната си садистична машина. 166 души от Белене, а в следващите години и много други от цялата страна, са изпратени на една каменна кариера на 3 км южно от Ловеч, близо до ЖП линията Ловеч-Троян. Това е така наречената трудова група Ловеч, печално известният ловешки лагер, където в следващите години ще се работи до умиране, както казвал заместник министъра на МВР Мирчо Спасов. Накараха ни да се построим в една редица пред някакви ниски помещения. Стояхме известно време. До нас няколко милиционери с огромни шуби и автомати. Студено, много студено беше нея зима. Разказите на лагеристи, които чувате в този епизод, са публикувани в различни медии и събрани в сборника «Българския ГУЛАГ. Свидетели», издаден от вестник «Демокрация» в началото на 90-те. Тук са прочетени от актьори, с съкращения. Това конкретно са спомените на Божидар Петров, 18-годишен младеж, интерниран в Ловеч заради западна мода, музика и танци. Един от тях започна да ни обяснява,
че трябва да изпълняваме всички заповеди безусловно, защото в противен случай нямало друго наказание, освен смърт. Трябвало да заслужим нашето освобождение с работа, да изкупим греховете пред родината и така нататък. След това казаха на един от нас, мъж около 50-те, че не трябвало да го докарват тук, а още на място да го ликвидират. Той мълчеше. Накараха го да легне на снега и започнаха да го удрят с бастуните. Тук следва непоносима сцена. Новодошлите стават свидетели на жестоко убийство. Някой донесе един чувал. Палачите го сложиха вътре, натиснаха краката му и, когато се скри целия, вързаха чувала с тело. Всъщност това е Белене, преместен на ново място с своето ръководство. Режимът в Ловеч наследява част от тия практики на дехуманизация, които са изработени вече в Белене от 1958 година там. Побоя на новопристигащите лагеристи, смесването на криминални и политически лагеристи, назначаването на криминални лагеристи за бригадири, непосилният труд и най-вече съществуването му извън закона. Той е създаден нелегално и дори без формално политическо решение. Съществуването на този лагер без законово основание, без регламент, без правилник, всъщност довежда до този абсолютен произвол и ежедневните убийства. И ние, според мен, не знаем точно колко хора са убити в Ловеч. И се уверих много бързо след това, че там като влезеш една крачка в района на лагера, не знаеш коя секунда вече ще прекъсне жизнения път. Без съд, без присъда. Това е Кольо Вутев, единственият оцелял от Ловеч, записан от Софийска платформа. По думите му, той попада в Ловеч след спречкване с комсомолци, младежи членове на партията, на една забава в родното му село. Дядо му е бивш кмет на селото, баща му противник на ТКЗС, а чичо му е лежал в Белене, което вероятно също допринася. Нито те знаят кой са докарали, нито питат за имена, нито питат някъде списък да те водят, нито вечера на проверки да извикват по номера или по имена. Няма такива работи. Между нас ръководството беше избрало бригадири убийци, разбира се, не всички бяха такива, четни, отрядни и множество други привилегировани. Те също не бяха вечни и, както ще опиша по-нататък, някои от тях бяха убити. Всичко се водеше от тримата офицери и най-вече от капитан Газдов. Този палач отговаряше по линия на Държавна сигурност. Началник на лагера беше майор Гогов, а майор Горанов се занимаваше с режима. Бригадирите ходеха задължително с огромни тояги. Те контролираха изпълнението на нормите, биеха или убиваха набелязаната жертва по указание. Надзирателите Николай Газдов, Цвятко Горанов и Петър Гогов, за които стана дума в този и предния епизод, са преместени от Белене в Ловеч. Те докладват директно на заместник-министъра на МВР Мирчо Спасов. Друго име, останало в паметта на много лагеристи, е Стоян или Шабан Узукчиев Шахо. Един криминален затворник, избран от управата за бригадир. Вечерните проверки, казват лагеристите, са по-скоро садистични представления, на които надзирателите набелязват кой да бъде убит. Бием. Хората бягат, стават, падат и боя продължава. Всичко това прилича на стадо нападнато в кошара. Големи лампи осветяват плаца и в това време минава пътническия влак от Троян за Ловеч. Пътниците се трупат на левите прозорци и гледат битката, но Газдов и Горанов това не ги смущава. Чрез това те копаят гроба на БКП и собствения си гроб. Това и презум не им минава. Другият начин да умреш, разбира се, е непосилният труд. Едно и също всеки ден. Камъни, камъни и камъни. Товарене на тарги, товарене в вагонетки, изсипване в пълнене на силози по 3 пъти на ден. Отдолу минаваше линията, силозите бяха точно над линията Ловеч-Троян.
За 5 минути, като прекарат вагоните, дръпнат ръчките на силозите, те отворят, пълнат, заминават. Вместо легла, дълги нарове и за възглавници, всеки, който слял и си подбрал по-убав камък за възглавница. Обаче, като прибият това, който му убав камъка, другите не смеят да го вземат, защото да ги не сполети същата съдба. И така. Змии, смокове се движат ден-нощно време из помещението. Изнемощели, гладни, с кървящи рани и загнили гърбове, ние работниците, когато се връщахме от работа, мислехме за вечерната проверка. Слаботелесните загиваха първи. От ударите по гърба, задника и ръцете много бяха получили натъртвания и от раните им излизаха червеи. Раните от сопите и камъните не им лекуваха. Имаше един щатен фелчер, Трифонов, от село Катерица, Плевен. Той нямаше лекарства и службата му беше да определи диагнозите на умрелите, а те бяха почти едни и същи – сърдечно-съдова недостатъчност. В смъртните актове като причини за смъртта са посочени язви, грип, сърдечна слабост, даже особено перверзното слънчев удар. Може би това е причината лагерът да остане с горчивото прозвище Слънчев бряг, като едноименния курорт, открит също през 1959 година. След падането на режима ще има дело, в рамките на което ще бъдат документирани 147 смъртни случая. Реалният брой на жертвите обаче остава неизвестен. Има една кореспонденция между Мирчо Спасов, който отговаря за лагерите като заместник-министър на вътрешните работи, и началника на затвора в Белене Никола Томов. Те двамата 1961 година обсъждат как да се прикриват погребенията на убитите лагеристи в Ловеч, така че близките им никога да не ги намерят и да няма плачове на гробовете, както те казват. И в тази кореспонденция се говори за това, че камионът с труповете от Ловеч ежедневно пристига от Ловеч в Белене и населението го вижда, а понякога и 2 пъти на ден. Строго поверително. Относно починали въдворени, които се заравят на остров Предела. Това става твърде явно и открито. С камиона, който е известен на цялото село Белене и на всички служители и затворници, се докарва труп в един чувал сламеник. Камионът спира до моста пред щаба на затвора. Стоварва се трупът в една лодка, която се прикачва за моторница Чавдар и заминава за острова. При пристигането на камиона, затворниците казват: пристигна колетна пратка от Ловеч. Затворникът, който ги заравя, се нарича Канто и му казват погребална агенция Канто. Това почти явно заравяне на труповете на въдворените, изхождайки от това, че селото е католишко, че много от служителите в затвора са от същото и не пазят тайна, може да се ползва от врагове, за да се навреди на престижа на нашата народна власт. От шофьора на колата или от пътуващи с него служители се научават даже имената на починалите и данни, кой друг е втасал и ще бъде докаран със следващата пратка. Виждал съм чувалите с жертвите, понякога над 15 на ден, оставени до сградата зад тоалетната. Шако отнася сламеник на кариерата и в него вкарват умрелия гол и завързват сламеника като чувал. Там ги изфръгах, събираха 6, 7, 8 до 10, до 15 човека. От понеделник просто знаехме, че колкото нови докарат, толкова от тези, които са по-немощни, недъгави, толкова ще изчезнат. Та даже се случвало от тези новите, които влезат, някой път по 2-3, след 2 часа ги нема. Разказите на Кольо Вутев понякога звучат преувеличено, даже невероятно. Той е объркал датите на пребиваването си в лагера
или не би могъл да е станал свидетел на събития, за които разказва. Борислав Скочев ни казва, че това е често срещано при хора, преживели невъобразимото, в това число въдворените в Ловеч. Няма как да разпитаме и другите герои на епизода, понеже и те, както Колю, вече не са сред нас. Но отказите, които сме подбрали, обрисуват добре цялостната картина в Слънчев бряг, разследвана няколко пъти. Историята на българските трудови лагери всъщност изобилства от на пръв поглед невероятни неща. Като това, как се стига до закриването на Слънчев бряг през 1962 година. Затварят го, защото през лятото на 1961 година двама лагеристи успяват да избягат. Те някакси се свързват с ръководството на МВР. Димитър Капитан и неговия заместник, които преди това са отговаряли за лагерите, но сега са вече част от опозицията на Мирчо Спасов и съответно на Тодор Живков. Те докладват директно в ЦК на БКП. Това е възприето от Тодор Живков и от Мирчо Спасов като атака срещу тях персонално. Тодор Живков все още не е укрепил властта си. Всъщност много хора още са на много влиятелни позиции. Въпросът се обсъжда в БКП, изпращат комисия, която да извърши проверка в Ловешкия лагер. Тази проверка излиза с становище, обсъдено от Политбюро. За режима. Най-тежък при извънредно високи трудови норми. Това е налагало да се работи без работно време, почти без почивка, т.е. при работен режим, непосилен за хора, изключително здрави физически. Всеки новодушъл е получавал най-малко 10-15 удара с груби пръчки или тояги, за да се аклиматизира. До средата на 1961 година боят е нанасян от служители на МВР, включително и от началника на групата майор Петър Гогов. След това физическата разправа с въдворените е възложена главно на звеневите и бригадирите, които със старание, стигащо до садизъм, са изпълнявали тази своя единствена задача. Според нас, извращение на законността и социалистическия морал е целият режим, установен в общежитието. Точно така. Властта е потресена от самата себе си и се разследва. В доклада и от март 1962 година, обсъждан само в Политбюро, се твърди, че през трудовата група са преминали 1200 души, от които 810 са освободени като неправилно задържани, 150 са починали, а в лагера и женското му поделение в село Скравена остават 223 мъже и 31 жени. В отсъствието на документи остава неясно кой какво е знаел за лагера и кога. Но от наказанието на Мирчо Спасов, близък съратник на Живков, отношението към извращенията става ясно. Той е порицан, защото не е виждал вредата, която се нанася на партията и народната власт с недопустимия режим в трудова група Ловеч. Решават да закрият лагерите въобще и повече да няма лагери. Отговорните не са дадени на прокурори на съд. Мирчо Спасов дори върви нагоре в кариерата си в МВР. Но лагерите е закрит именно заради това, защото той е възприят като кос в политическата битка в върховете на Комунистическата партия. Естествено, нищо от това не става публично достояние. Историята не помни имената на избягалите затворници, съобщили в полицията за лагер. Според някои източници са били върнати там малко преди разследването и съдбата им остава неясна. Свидетелствата, които сме ползвали тук, са една малка част от всички разкази и имена на жертви и палачи, с които разполагаме. В Ловешкия лагер изчезват много обичани личности, като джаз-музиканта Сашо Сладура, а зверствата в женската част в село Скравена заслужават отделно внимание. След падането на режима, срещу част от извършителите, включително надзирателката от Белене, Ловеч и Скравена Юлия Ръжгева, започва съдебен процес.
Как и защо той не приключва, ще говорим в идните епизоди. Книгата «Секретното дело за лагерите» на разследващия журналист Христо Христов съдържа цялата информация, събрана от прокурорите, включително списък на 147-те души, чиято смърт е установена безспорно. Много от тях са с мюсюлмански имена. Сянка на онова, което предстои в следващата глава от историята на Белене. Защото, разбира се, Народна република България никога не затваря лагерите въобще. Ало, привет! Ало! Това е нашата героиня Савина от предния епизод. Ако си спомняте, на едно семейно събиране дядо й показва една черно-бяла снимка на двама мъже, които копаят в една каменна кариера. И казва: а това е баща ми в лагера Белене. Може да видите фотографията в нашите онлайн канали. За Савина и майка й това е пълна изненада. Но действително много български семейства имат такава история. Често и без да знаят. Както стана дума, оцелели са съвсем малко фотографии, свързани с концлагера Белене. Затова в идните епизоди с Савина ще минем през стъпките, които всеки един от нас би могъл да извърви, ако иска да разбере дали член на семейството му е бил репресиран или обратното, бил е сътрудник на службите. Обичайно трябва да сте наследник и да подадете запитване в комисията по досиетата. Но една първа стъпка, която не изисква никакви документи, е да проверите за данни за роднината си в Централния държавен архив или филиалите му по местоживеене. Кажи сега какво научи? Току-що излизам от архива и там потърсих архивната единица, за която си бяхме писали. Документ, който показва, че наследниците на моя прадядо са получили обезщетение за това, че той е бил репресиран и е бил жертва на комунизма. Бил репресиран с административен акт по политически причини, въдворен в скоби трудово-възпитателно убежище, лагер, незаконно задържан в отделение на МВР, затваряме скобите, в ТВО-Перник, след това запетайка Ножарево и след това Белене. Тоест по този документ се предполага, че той е бил на 3 различни места. Точно така. Пише, че е бил от времето на 7.7.49 до 4.11.1950 година. Да, това си е година и половина. След демократичните промени, през 1991 Народното събрание приема Закон за политическа и гражданска реабилитация на репресираните лица. Прадядото на Савина е покойник от 1985, но децата му успяват да получат, макар и мъничко, справедливост. Доказват, че той е бил политически репресиран в първия период на лагера и в 1993 година държавата им изплаща парично обезщетение. Роднините на мнозина други, обявени за криминални престъпници, нямат този късмет. Но все пак историята си остава в това поколение на семейството. Аз се обадих и на майка ми и тя каза, че за първи път чува такова нещо и т.е. дядо ми не е споделил с тях, че е получил обезщетение. Да. Вау, това... Как се чувстваш? Аз там бях под емоции. Това са някакви вече конкретни документи и факти, които насочат, че тази снимка наистина е вероятно от един от тези 3 места. В следващият епизод на Островът с Савина събираме необходимите документи и подаваме заявление в комисията по досиетата. И още. Костите ми ще ли да гният на острова? Какво от това? Викам, без това, дори да изляза от тук, в границата на България цялата страна е един друг вид затвор. Знам какъв ще бъде следващия въпрос, аз ще ви отговоря на него. Следващия въпрос ще бъде: викан ли съм и подписал ли съм? Викан съм и съм подписал. Слушахте Слънчев бряг, трети епизод от нашата документална поредица «Островът». Съвместна продукция на подкаста Градски детектив и Фондация Софийска платформа с подкрепата на Фондация Конрад Аденауер.
В епизода са ползвани интервюта с оцелели от лагера Ловеч, осъществени от Софийска платформа в периода 2022-2024 година, както и откъси от спомени и документи, публикувани на следните места. Българският ГУЛАГ, свидетели. Концлагерът Белене, островът, който уби свободния човек, блога на Лъчезар Тошев и Държавна агенция архиви. Подробности за източниците, снимки и повече информация може да намерите на сайта на Градски детектив, както и в подкаст приложенията и каналите ни в YouTube, Spotify и Instagram. Документите озвучи Димо Димов. Спомените на Георги Минг, ГВ, Божидар Петров и Иван Пантелеев бяха озвучени от Радослав Чичев, Цветан Цветанов, Васил Балев и Боян Христов. На сайта на проекта Истории от Белене с помощта на изкуствен интелект може да проведете разговор с Колю Вутев и да научите повече за неговата история. Много от свидетелите на лагерните репресии в България вече не са сред нас. И въпреки, че нищо не ни връща в миналото така, както личните спомени, не бива да забравяме, че те отразяват индивидуалния опит на оцелелите и могат да съдържат неточности. Островът е драматизиран от Ана Благова и Яна Пункина по покана и с записи на Софийска платформа. Допълнителни записи Ана Благова и Яна Пункина. Консултант Софийска платформа. Монтаж Яна Пункина. Музика Ангел Додов и Йоана Робова и Петър Пармаков. Саунд дизайн и постпродукция Йоана Робова и Петър Пармаков. Благодарим на Борислав Скочев за насоките и помощта, а на Савина, че сподели с нас историята на семейството си.